Една дама наскоро дойде при мен. Тя страдаше от хронична кашлица. Беше посетила няколко лекарски прегледа, но без резултат. Това беше накарало да заподозре, че проблемът далеч не е просто физиологичен. Какво направихме? В рамките на една сесия, първо постигнахме осъзнаване на причината за проблема. В случай това беше неувереност пред авторитети и най-вече страх да не се изложи. Тя директно асоциира този страх и тази неувереност с спомени от детството за публично унижение или засрамване. Второ, аз си помогнах да пусне съпротивата и да приеме това предизвикателство. Защото едно емоционално предизвикателство е като една фрагментирана част от нас самите. За да решим даденото предизвикателство, приемането и пускането на съпротивата е задължителното условие, за да можем ние отново да интегрираме тази отделена част от нас в нашата цялостност. И трето, направихме план за действие, който тя правеше ежедневно. И е факт, че към момента въпросната дама няма кашлица и все повече се изчиства. Ура!